И сега при мен в студиото е Минчо Христов, наш колега, политолог, човек, който се занимава с актуалните проблеми. Премълчани истини е предаването, което всяка събота поставя актуалните проблеми на седмицата, но господин Христов, като че ли тази седмица се случиха доста неща. Аз започвам от това, което адвокат Стоян Мадин от Софийската адвокатска колегия е сезирал прокуратурата с сигнал за мръсния въздух в столицата. И той смята, че по членове 352 и 353 по тези два текста може и има всички основания да се проведе разследване и виновните длъжностни лица да бъдат наказани. Ами така е. Така е. Сега в парламента онзи ден гледах Йорданка Фандъкова и ГЕРБ замислят да предложат закон срещу горенето на боклуци. Той вече е внесен. Само, че точно така. Предстои да го приемат, може би до Нова година. Ако не са го приели днес бързо. Твърде мисля, че парламентът днеска се разпусна рано, тъй като няма ли какво да работят, доколкото разбрах. А колко законопроекта отлежават от години, стоят там? Но връщайки се за боклука, значи те ще забранят на хората да горят боклуци, което няма нищо лошо. Да. Особено в циганските гета знаем какво става. Предстои да забранят, това са го замислили, каза ми го един общинар, да забранят на хората да горят дърва. В същото време, онзи ден, аз в твоето предаване го видях. Какво ще горят? Една влакова композиция с силно токсични материали. Италианската полиция я е спряла. Той няколко тона бяха. Дестинацията, точно така, дестинацията беше към България. Карабинерите обаче са си свършили работата в Италия. Точно така. Оказва се, че Йорданка Фандъкова и ГЕРБ, тъй като те са управляващи, нямат нищо против в България, в цяла България да се горят боклуците на Европа. Защото аз съм правил поне 3 предавания, където обяснявах с факти, с цифри, с видеоматериали, какви боклуци гориме в топлофикациите, примерно в Перник. Хората се бяха дигнали преди няколко месеца. В Бобов дол, в други топлофикации. Боклуци, които плащат на наши пишман олигарси, а иначе за мен са си чисти престъпници, да горят боклуците тук. Значи, за фирмите няма никакво ограничение, могат да горят тези силно токсични отпадъци. Оказва се, че това са едни от най-силно токсичните материали, които са от преработена пластмаса. Извинявам се, не 500, 815 тона са били отпадъците. Да. Цяла композиция натъпкана с боклук. Да. Добре, че са я спрели, но колко не са спрели. И още една цифра искам да кажа на нашите зрители, нека да я запомнат. Над 500 фирми, над 530 фирми през последните години са внасяли боклуци, забележи, не от Европа, извън Европейския съюз. Т.е. България се превръща в клоаката на света. Защото от Европейския съюз, примерно тази пратка, която са я спрели италианците, поздравления за техните служби, тя се води вътрешно общностна доставка и не минава нито през митници, нито ние през вчера ги показахме тези бали. Пластмаса, гума, тъкани, тетрапак, смесени боклуци. Да, аз го гледах в твоето предаване. Да, последното изречение обаче на италианските власти е това. Подозренията според тях са, че веднъж, щом пристигнат в България, отпадъците по всяка вероятност е трябвало да бъдат изоставени или погребани в депа, без да се спазват екологични норми. Някой е получил пари за да се... Точно така. Тоест, наши български мафиоти в съдружие с италиански мафиоти в момента печелят луди пари, печелят милиарди, загробвайки една част изгарят, друга част, която не могат да изгорят, това са остатъчни отпадъци от преработката на пластмаса, които са силно канцерогенни и токсични, ще отворят една дупка, ще ги зароват
и ще се приключи. Въпросът е какво ще правим ние след това. Това са кадри това е репортажа, който влака, видях от твоето предаване вчера. И поздравления за вашия екип, че са реагирали толкова бързо. И сега. Ето това са боклуците. Достатъчно е да се отвори една такава бала, за да видиш какво съдържа тя. Аз не знам в този видеоматериал има ли отворена бала, за да се види какво е, но... Ами не случайно не ги отварят, но това е силно канцерогенни, токсични отпадъци, които в Италия не желаят Ето. Да, ето това е. Това няма как да бъде преработено, това може само да бъде заровено в земята и ще стои там хилядолетия. Да. Аз се чуда на къла на къде са нашите служби, къде е нашата прокуратура, къде е нашето правителство. Защо не контролира тези мафиоти? Да. Или може би, не знам, според тези италианските специалисти от Корера Дела Сера и колегите, които са го написали, казват, че сред балите на практика нямало вече нищо за третиране. Това е само да може да бъде загробено в земята и периода на разпад на тези материали е хилядолетия. Поне това, което аз прочетах. Някой няма ли наистина да потърси така да се поразходят държавните власти и органи, къде има такива места, кой ги е докарал тези отпадъци, за какво става въпрос? Защото това, мисля, че и в твоето предаване съм чувал преди време и имахме някакви съмнения за такова нещо. Аз съм показвал материали. Имаш един прекрасен материал на румънските колеги. Да. Как се кара буклука беше пак от Италия, с тирове. Дори отвориха на румънската граница. Аз ще се опитам да намеря тези материали и да ги покажа в съботното предаване, за да видят хората. Там, като го отвориха, то беше нещо невероятно. Нещо, което просто не може да се опише. Аз се чуда просто на нашите политици. Знаете, ще забранят на бедните хора да горят дърва, защото това следва след няколко години. Ще забранят на бедните хора да карат коли, защото с това жестоко увеличение на данъците на старите автомобили, това ще стане. Не само това, Минчо. Значи, до година ни чака увеличаване на данък сгради. На много неща ще се увеличат данъците. Нови данъчни оценки на имотите от до година. Точно така е. Точно така е. Даже вече е вкаран законопроекта за Софийската община. Аз, между другото, ще проследя внимателно кои общински съветници как гласуват. Защото аз съм сигурен, че една част от тези общински съветници, които гласуват сега за увеличение на данъците, са говорили точно обратното преди. И аз ще им намеря тези трябва да намерим записи. И техните предизборни програми, обещания, за да видим какво са обещали. И хората да знаят все пак и в крайна сметка да търсят някаква отговорност от тези хора. Защото, но това с отпадъците е толкова жестоко. Говорят ни, че колите замърсявали, преди Кремиковци бълваше тук какви ли не неща и въздуха, имаше международни експертизи, показваше, че що годе нормален. Да. Сега се оказва, че колите били виновни на Фандъкова и за да няма голям трафик в големия град, това става дума, разбира се, и за Пловдив, и за Варна, за Русе, за Бургас, трябвало да бъдат драстично увеличени данъците на старите автомобили, т.е. на всички нас, които караме стари автомобили, за да имало чист въздух. Вместо да направят най-елементарното, което всички правят в Европа, драстично намаление на цената на градския транспорт, някъде вече въвеждат и безплатен градски транспорт. Това обаче не се сещат, защото в фирмата за градски транспорт са навързани такива мафиотски схеми, частни линии, частни превозвачи, които са взели най-рентабилните линии и затова, между другото, както виждаш, отказват категорично да въведат така наречени зелен билет. Над 3000 километра, според информация от агенциите,
са изминали снегорините. Да, аз съм го подготвил за събота. Той е материал. Това е... И то без да има сняг, снегорините са изминали 3000 км. Аз не мога да си го представя. 3000 са почти до... Не знам, може би са... Много е, да. До Виена, най-малко. До другата страна на океана. Да. Така че това е. Ето там отиват парите на гражданите в такива мафиотски схеми, в пейки по 1000, по 10 000 лева една пейка. Аз съм ги показвал. Обаче аз се връщам към буклуците. Сега си спомням, че някъде през октомври месец Министерството на околната среда и водите излезе с позиция, защото пак имаше подобни съобщения, че с Италия не са водени никакви преговори за внос на буклуци. И след като няма такива преговори, а тези неща влизат, това е криминално деяние. Ами, като е криминално деяние, къде са? Нали, има гранични власти, нали, има икономическа полиция, ами, нали, там, където се загробват тия буклуци, хората го виждат. Между другото, в Перник години наред хората алармират, че се горят буклуци, показват ги, аз ги показвам в моето предаване и властите се правят, говоря конкретно за Нено Димов, министъра на екологията, се прави на 3,5 и все едно нищо. И едва когато хората се вдигнаха на бунт в Перник, тогава, нали, се заинтересуваха и спряха това криминално изгаряне. Те сега Перник е застрашен в момента. Виждате какво става. Даже жандармерия е изпратен. Виждам. Аз бих предупредил правителството. Перник е един град от близо 100 000 жители. Да. Ако продължи тази гавра с тези хора, ако няма виновници, ако няма вкарани в затвора политици, бившия кмет на Перник, бившия областен управител, жени, нали, съответно, една Ирена Соколова се казваше, така изтъкната герберка, ако не бъдат вкарани в затвора, тогава хората, перничани, ако се вдигнат и дойдат тук, половината Перник да се изсипе на жълтите павета, тогава не знам какво ще правите, господин премиер. Така че помислете. А иначе за кризата в Перник, аз алармирам от много години насам, че това предстои да се случи не само в Перник, и в София, и в много други градове. И големия проблем, големия проблем тук е, че загубите на вода, които водните дружества допускат по тяхна вина, се включват в сметките на гражданите. Ето това е големия проблем. Но то не е само... То е навсякъде така. Навсякъде. Примерно в София повече от половината от сметките за вода са загуби. Тоест хората консумират по-малко от половината от своята сметка. Всичко друго изтича в канализация. Аз си спомням, в Перник е над 60%. Ама концесионерите бяха казали, че ще сведат до 25-30% загубите по водопреносната мрежа. До 2006 година трябваше да го направят 32%. Сега е 2019 отиваме, загубите са над 50%. Ами това е. И като има общински съветници и кмет, който търпят това да се случва, тъй като Софийска вода е собственост на общината, ще продължи така. И докато има хора, които гласуват за тези хора, ще бъде така. Аз нямам друго почти незабелязано минава едно решение за жилищата на хората. Вие сте запознат с този случай. Кога банката ще може да отнема единственото жилище? Нали имаше едно уверение, че банките вече няма да могат да отнемат? По всяко време. Парламента вчера заседава, поне така, доколкото разбрах. Прието е вече поправка в закона, където единственото жилище няма да бъде защитено. Това е в разрез с всички европейски норми. Аз познавам законодателството в Испания, в други държави. Оказва се, че банките отново се оказват най-силните
институции в България и между другото техните невероятни печалби, близо 2 милиарда са спечелили тази година. Ама някъде през лятото ние четяхме новини, че единственото жилище не може да се вземе принудително заради кредит. За съжаление, българския парламент, може би, разбира се, не всички, аз ще потърся разпечатката, реши друго. Българския парламент отново доказа, че е най-силният лобист на българските банки, които, пак казвам, имат безпрецедентна печалба. А между другото, тези банки, не тези, всички банки вдигнаха своите такси по всякакви услуги. Дори да внесеш пари, вече ти плащаш такса на банката. Дори за това, че си отишъл и си внесъл твоите пари, които банката върти, от които взима лихви, ти трябва да плащаш. За да изтеглиш пари, трябва да плащаш. Увеличиха се парите по банкоматите, по всякакви други документи за разглеждане на кредити и така нататък. И просто това е престъпление. Но докато има такъв парламент, който да гласува подобни неща, ще бъде така. Аз не виждам. Докато ние не се осъзнаем, докато ние не се организираме, защото наистина трябва вече да се организираме по някакъв начин, да дадем отпор на тази мафия. Вие виждате, от 1 януари влиза в сила и друг закон за продажбата на земя, отпадат ограниченията за продажбата на земя. Малко. Пак Отложиха закона за социалните дейности. Не, и за земеделските земи. Значи съм го пропуснал. Да. Ти си по-информиран, тъй като винаги боравиш с компютър. Аз само вечерно време работя с нали, трябва да следим потока. Ето сега ще ви кажа една новина, която звучи така малко странно. Ангел Джамбазки е засечен да шофира в нетрезво състояние. Тези хора, които в района на Самоков на 7 декември. 1,8 промила. Много ли е? Ами ако е вярно, е много. Да. Трябва винаги да се гледа източника на информацията. Аз винаги проверявам, защото има няколко сайта, които бълват такива новини. Не, това е от сайта на Националното радио. Аз от тях, много е. 1,8 си е много. 1,08, да. Аз не съм специалист, тъй като аз въобще не пия. Не, но ето, уверяваха ни, че всичко ще бъде добре. Виждате ги, те си правят каквото си искат, Минчо. За съжаление. Но аз искам да се върна върху този закон за земята. Това беше едно малко отклонение, Много от тези апологети от ГЕРБ, ама има продажбата на земя, гласуваха и депутати от БСП на времето. Аз си спомням, тогава Стела Банкова и още 2 души, мисля, че гласуваха против. Още по времето на правителството на граждани на Симеон Кобургготски. Но много хора казват, ама те не могат да си вземат земята на гръб и да изнесат. Не, те не могат. Но могат да я оградат. Това е частна собственост. Могат да я оградат и както се случва сега... Ще се случат анклави, разни такива ще направят, територии. Сега, както се случва на морето, плажната ивица е държавна собственост, никой не може да я огражда, но за да стигнеш до плажа, на много места от морето ти трябва да заобиколиш 3-4 км отляво или 3-4 км отдясно. Сам разбираш, че много малко хора ще го направят, за да отидат на 20 метра на плажа. И едва ли някой или 50 метра. Едва ли някой си е направил частен път, но е заграден. Има сумати случаи такива. Въпреки, че Конституцията казва, че това е изключителна държавна собственост. Погледни и за земята, между другото. Какво се получава сега? Ами сега ще изкупат чужденци. Те са тръгнали с фирми, но едно е чужда фирма да изкупи земя. Фирмата няма право да я препродава. Да я предоставя в наследство, както примерно, ако е лична собственост. Да.
там има едни ограничения. Сега в момента се получават, вече тръгнаха, но след Нова година ще стане страшно. Те ще изгонят селяните от тези земи. Хората ще напуснат масово България и някой ще трябва да се засели на тяхно място. Предшестващи събития преди това. Странжа, животните, сега свинете, хората. Кокошките започнаха сега. Да. Последната седмица. За тези неща, според мен, мафията, която внася месо, стои зад тези фиктивни епидемии. Разбира се, в съучастие с Държавната агенция за контрол върху храните. Ето, Българската агенция. за Коледа ще бъде от района на Барселона. По-страшното е, че много пържоли, които ядем, са дълбоко замразено свинско и телешко, които са с изтекал срок. Има някои... Аз като бях народен представител съм правил въпроси към министрите за 30 годишно ирландско месо, което беше внесено в България. Колко? 30 годишно. Една голяма част от месото, което ядем, по-голямата част е такова месо. Купува се, един колега от университета беше мой гост, той излезе с лицето си, го каза. Купува се месото за 50 стотинки на килограм. Когато купиш един кораб от 10 000 тона, плащаш 50 стотинки на килограм. Същото това месо 15 лева. се преопакова и се плаща, т.е. ние плащаме, продава се за 10-15 лева вече. Свинското отива към 15 лева. 50% се очаква поскъпване на суджуците след Нова година. Почти всички суджуци се правят от такова месо. Не, има и нещо друго. Аз наскоро си купих такова месо, Испания произход. Направи ми впечатление, че пише охладено месо от Испания. Колко време ще дойде от Испания до България да стои охладено? То може да трае 2 дни, примерно, не То повече. вече не е годно. Така е, добър въпрос. Добър въпрос. Той, моя колега, ги беше хванал как всяка крава трябва да има по законите на Европейския съюз проследимост. Да. Има един номер, който се вкарва и включително в етикета, когато ни го продават. И той беше доказал, че от една крава са излезли не знам колко си тона. Една и съща крава, физически по нейния номер, са излезли не знам колко си тона месо. И каза, вика, това не е динозавър, ами трябва да са няколко динозавъра, за да могат да се получи това. Не говорим за месото, обаче тези тонове птиче месо с салмонела. Ами да, и го бяха хванали, забележи, не тук в България, не е агенцията, на която плащаме заплати да се занимава с проверки на качеството на храната, бяха го хванали в Молдова, техните власти, и бяха предупредили, че да го изтеглиха, макар че предполагам, че по-голямата част сме го изяли. Аз бях потресен от коментарите на хората от Агенцията за безопасност на храните. Една жена излезе, забравих и името и въобще каква и беше длъжността, каза ми, вижте, то като се обработи термично, тя салмонелата... Да, ама друг специалист каза, че когато се обработва месото, когато се реже, когато е още сурово, също... Ама разбира се, ти като го нарежеш, нали, пипаш там съдове, най-малкото мивката, за да си измиеш ръцете. Оттам просто аз бях потресен от наглостта на тия хора от Агенцията за безопасност на храните. Те имаха протест тези дни за ниски заплати. Вероятно, аз не знам какви са им. Може би, ако са 2-3 хиляди лева да им се виждат ниски, не знам. А може наистина да са ниски, но трябва да си вършат работата за тези заплати. Аз мисля, че човек трябва да си заработва достойно заплатата.
Ами риба унищожават и така нататък, да не говорим за тези работи толкова дълго, защото ще продължим да следим тези проблеми нашенски, но има нещо друго. Ето пак не се увеличиха пенсиите на хората. Това е трагедията, защото тези 40 лева, които се дават, при вече месо 15 лева за килограм, свинско. Това е, може би, най-болният въпрос за Ама за всички нас, обещаваха. българите. И ти си бил в парламента. Как става така, че тези хора се променят, като седнат на тези банки? Забравят какво се Николай, говори. моята съвест е чиста. Знам, значи, да. единственият закон, който е внесен за преизчисление на пенсиите, аз даже винаги си го нося тук. Нося го, значи да се бъдат преизчислени всички пенсии с средноосигурителния доход от предходната година. Да. Да се заложи формулата 1,5% в относителната тежест на всяка година трудов стаж във формулата за изчисляване на пенсиите. Само с това пенсиите биха скочили 2,5 пъти. Само с тези две точки. Може би ще кажат, че няма пари. А за изтребители от 1974 година е F-16. За изтребители от 1974 година от миналия век имаме пари. 3 милиарда. И те не са 3 милиарда, между другото, ами са някъде около 5 милиарда, като се сметнат и разходите за обучение на персонал, парите, които ще дадем за обучение на летци, на техници и така нататък, за поправка на всички летища, които да могат да поемат този вид самолети. Значи за самолети има пари. Онзи ден гласуваха за един военен кораб да купат от Норвегия или беше някъде от тези страни. Онзи ден. Значи за това пари има. При положение, че ние сме имали завод, който е произвеждал подобни кораби. Така е. Но го затриха. Както имахме заводи, които произвеждаха танкове и бронетранспортьори. Да. Защо сега ги купуваме или искат да купат отново от Англия или от Америка? Аз само това искам да кажа преди рекламите, след това ще продължим, че Румъния, вчера стана известно, купува от Португалия обаче F-16 за 333 милиона евро. Не се споменава бройката, но няма да е един. Сега да излъчим рекламите и да продължим.